Здравейте, господин Георгиев. Благодаря ви, че се съгласихте. Радвам се, господин Димитров, че сте с нас. Неразделна част от нашата кампания да почистим стадиона в село Гостилица, който се намира на територията на община Дряново, и вече един месец, всяка петък, събота и неделя, всеки петък, събота и неделя в тези 3 дни добри хора от Гостилица, Славейково, Скалско и Дряново и село Буря се присъединяват към нашата идея да почистим стадиона на село Гостилица. Една прекрасна база, която е собственост на територията на община Дряново, и поради липса на средства по програми и въобще Европа това нещо не знам дали ще го финансира. Това ние направихме и правиме първата крачка да си почистим базата, да си окусим терена и да дадем възможност на нашите деца от тези селца да идват в събота и неделя да си играят футбол. Точно така. Ако не е тайна, може ли да ни споделите малко за бъдещите планове на самия стадион? Най-интересното е, че стадиона се намира на 396 метра надморска височина, това, което го прави изключително привлекателно спортно съоръжение за отбори както от детско-юношеския футбол, така и от аматьорския, професионалния, от втора и първа лига. Тоест в тези 396 метра надморска височина и 4 см трева, която виждате, това търсят големите отбори, където през април до края на септември, даже бих казал и октомври, спортната база може да се предоставя на лагеруващи отбори, както и нашите деца от школата на футболния клуб Локомотив Дряново, които да си провеждат нормално тренировките на по-добри условия. Хубавото е, че стадион на село Гостилица, китното селце Гостилица, се намира на 11 км от Дряново с добра инфраструктура, добър път. Само на 22 км от Габрово, също с добра инфраструктура, и на 34 км от Велико Търново, което ни прави изключително привлекателни в централната северна част на България, както от София, така и от Варна, така и от Русе, Плевен, Свищов, Казанлък, Стара Загора сме наблизко, и когато има нужда от повече отбори да бъдат и да лагеруват в Дряново, те ще получат една невероятна едни невероятни условия за провеждане на своя тренировъчен процес. Това е супер да го чуем. Може ли да ни разкажете малко и за вашата професия като музикант? Малко страничен въпрос, но за хората, които не знаят, поне да споделите. 37 години съм на сцена, популярен съм в страната като диджей Тери Джорджо. Неразделна част от спортните събития, като официален водещ и диджей на българските национални отбори по футбол, волейбол до 2020 година и до днес на националните агентури по хандбал. А от тази година ме ангажираха и с мини-футбола в България, така че заедно с диджей Тео, с Иван Димитров и моя милост Тери Джорджо, диджей Жоро, така един кръг, които ни познават, провеждаме и такъв тип спортни мероприятия от регионален и национален мащаб. Другото интересно е, че като ментор на моите момчета, диджей Тео и диджей Диас, те вече имат добра популярност както в страната, така и в Европа. И много се радвам, че те продължават моето дело. Естествено, Тери Джорджо сега напомни за себе си с един нов проект, Soul Brothers се казва нашия проект. Един мой голям приятел, диджей Маркони, Марко Бока, популярен в нашите среди, които вече стартирахме с Dance Floor, новото парче, и имаме още един страхотен проект, който ще ви го представя това лято. Няколко микса предстои да издадем с моя колега и приятел диджей Коев. Поредицата от миксове е емблема на нашите партията, които провеждаме. Те са под мотото Made in the Balkans, произведено на Балканите. И естествено миналата и тази по-миналата година, всяка година посвещавам един диско микс на нашата любима Слънчева Албена, на курортен комплекс Албена, така че
И това лято на 24 август очаквайте новото на горещо диско лятно предложение на Тей Джорджо. А иначе съм отдаден на своя роден град Дряново, като 4 мандата вече хората ми гласуват доверие като общински съветник и трети мандат съм председател на местния парламент в Дряново, което през лостовете на общинското управление виждате какви хубави инициативи и неща могат да се случат тук. Да се върна на стадиона в село Гостилица и вече като председател на гражданското движение за родно Дряново. Това е неправителствена организация, която е създадена през лятото на 2023 година. Държа да отбележа, че нашия екип също са много сърцати, отдадени, съвестни и истински хора, които подпомагат нашата дейност и както днеска каза един мой голям приятел дряновец, доброто заразява и се надявам чрез моите послания и изказване да заразиме още хора. Използвам случая да припомня, че на 17 май в неделя след честване на епопеята Дряновски манастир и въобще епопеята от Априлското въстание, 150 години голяма годишнина от освобождението на България. Имам удоволствието да ви поканя на тържествата на Дряновския манастир, епопеята Дряновски манастир на 16 май, а на 17 май в неделя отново се събираме тук, за да продължиме нашата дейност. Виждате колко още много работа има. Хубавото беше, че мога да изкажа благодарности както на кмета господин Трифун Панчев, на кмета на община Дряново, защото през последните 3 години този имот беше почти на парчета, така и на колегите в Общински съвет Дряново, които чуха моя призив. И вече тези 30 декара са общинска собственост и сме спазили всички юридически и правни точки, запетайки, наредби и прочее. И се надяваме с така общи усилия да, доколкото може да възстановим тази база. Естествено, съблекалните предстои ни ремонти на съблекалните, но те са в така добро видимо състояние, но ще трябва да нова дограма, да се измажат пейки, на които са точно тук може да покажеш. Да, благодаря ти, господин Димитров. Това всичкото трябва да се доизчисти, за да има добри условия за развитието на спорта. Естествено, това ще донесе много косвени ползи на хората в село Гостилица и тук използвам случая да благодаря на всички, които се включиха в инициативата през този месец, както и на изключително интелигентните, отговорни, с високо чувство за достоинство. Това е английското общество от село Гостилица, село Славейково, Искалско. Тези хора въобще не ми се налагаше да им обяснявам много. Съвсем накратко казах каква е нашата идея, идеята на кмета Трифун Панчев и ръководството на община Дряново. Като казах това, използвам случай да благодаря на ОП Чисто Дряново и на директора Стефан Косев, също, който ни подпомага дейността с техника. Днеска много хора пак отново се включиха. В петък бяха 12, в събота 14, а днеска 16 човека, даже може и повече да са били, до едно време ги броих, което това няма никакво значение, но доброто заразява и да се надяваме, че с общи усилия, пак казвам, че ни предстои много работа, но така хубавите неща стават бавно и се радвам, че имам силна подкрепа на както на общинското ръководство на кмета, така и на всички хора, които живеят в Гостилица и в нашия регион. Също така искам да ви благодаря като член на канала, че се присъединих към инициативата и че ми споделихте за нея най-вече. Въпреки че другите членове няма как да се присъединят при нас, понеже са доста далече, искам да изявя благодарност тяхно име, че ни поканихте, нали? И също така, вие споменахте нещо за детски турнир. Ако може да ни кажете малко информация за това.
На тази година се навършват 10 години от изданието на детския футболен турнир в Дряново, летния. Ние имаме два, един през лятото и един през зимата. През месец декември го правим за Коледа и Нова година, коледния турнир. А тази година е 10-то издание на детския футболен турнир за Купата на община Дряново, който ще се проведе на 5, 6 и 7 юни. Надявам се някои от гарнитурите да направят няколко срещи тук, дано да успеем до тогава да подготвим терена за провеждане на тези матчове, поне терена, защото той е в много добро състояние. А на 5 използвам случая да поканя всички отбори, ръководители, треньори, родители на 5, 6 и 7, където там отново Иван Димитров, Тери Джорджо, диджей Тео и най-вероятно диджей Жоро пък ще забавляват публиката и гостите в Дряново. Viva.com са ни подсигурили награди, ръководство на Вафли Боровец също предоставят награди, минерална вода за дечицата от нашите организатори, футболен клуб Локомотив Дряново, където Илия Семов и ръководство на общината сме се погрижили за добро представяне. Ферплея ще тържествува в Дряново. За сега сме обявили, че ще се провежда на двата стадиона в Дряново на стадион Локомотив и в село Царева ливада на стадион Републиканец. Дай Боже, много ми се иска поне една гарнитура от тези футбол 5, 7 и 9 да вземе участие и тук на стадиона в Гостилица. Това ще бъде и добра реклама, и съм сигурен, че децата ще се чувстват добре. Така че сте ни добре дошли на 5, 6 и 7 юни в 10-то издание на детския футболен турнир в Дряново за Купата на община Дряново, където изказвам и благодарности към ръководството на БФС, които също за поредна година ни подкрепят. Радваме се за това, което ни споделихте. Надяваме се, че наистина ще имат възможност децата тук да играят на този чудесен терен на село Гостилица. Стискаме палци с здрав труд. Продължаваме напред от 17 май. Точно така, нали? Точно така. 17 май, 9 часа отново се събираме. Който има възможност, нека да заповяда. Нашата инициатива да почистим стадиона на село Гостилица. В село Гостилица продължава. Инициативата е на Гражданско движение за родно Дряново и подкрепено от ръководството на община Дряново. Благодаря ви много, че участвахте. За мен беше удоволствие. Чест, почитания. Благодаря ти, Иван Димитров. Радвам се, че си част от нашето голямо семейство. И аз също така. И ще се видим на 17.